Аз съм Иван Ганчев и се занимавам с сградна биология. Професията сградна биология и сграден биолог в България е доста непонятно. И това е не само биология, ами то включва и много голяма степен електромагнетизъм, химия, физика също. И днес ще си говорим за посоката на физиката като влияние в човешкото здраве и светлината като част от електромагнитния спектър. И всъщност защо сградната биология е свързана така тясно с природната биология. Тоест един сграден биолог, който обследва вътрешни пространства, ако специализира само това и адресира само вътрешните пространства и здравословния климат в едно жилище, е много хубаво, ако го адресира правилно и полезно за хората, но също така е много добре сграден биолог и въобще човек, който се занимава с здравни препоръки към хората и ако работи по холистичен начин, си направил задължително да може да прави корелация с това, което е отвън. Тоест не само жилището, а как живее човек цялостно и извън жилището си. И всъщност дори моята препоръка е хората живеят повече време извън жилището си и то по определен начин. И сега ще говорим за тия начини. Какво е хубаво да правим извън жилищата си и какво е хубаво да правим в жилищата си и всъщност как ни влияят нещата, които са в жилищата и извън жилищата, слънцето най-вече, но не само слънцето. Слънцето е хубавото нещо, което ни влияе отвън, но има и не толкова приятни здравословни неща, които ни влияят навън. И много е важно да се повече хора да вникнат в това, че електричеството не е просто нещо, което е изобретено малко назад във времето и се ползва навсякъде за всякакви видове технологии, устройства и въобще в бита, нали, първо от началото е било помощ на индустрията и на домакинствата, сега е станало основа на живота, което технологичното електричество, което може би не е чак толкова хубаво, че някакво изкуствено електричество да е толкова основа, да е толкова много зависимо от това нещо. В един момент се оказа, че не е никак добре даже. И е добре да може да го контролираме и да го лимитираме и да знаем какво представлява то за нас, освен че ние е удобно да го ползваме. Например, в всяка една клетка имаме по стотици до хиляди митохондрии и в митохондрите е мястото, където тялото ни обработва електричеството и работи не само с електричество, но и с светлинни фотони. Храната, която поемаме, всъщност се разгражда до светлинни фотони. Не се разгражда, то не е точно така, също не е толкова просто, айде малко по-ще да го обясня. Чрез фотосинтезата какво става? Създава се материя. Или светлината всъщност създава материя. Нали, това предполагам, че на всички сигурно е ясно. Но тази материя, храната всъщност, материята храна, която ние поемаме, биохимиците говорят само за едни вещества, едни микроелементи и едни витамини. И нали, над 100 години се обяснява колко е важно да си поемаме всички витамини, всички хранителни вещества, да си взимаме, за да сме здрави. Един вид. Но какво прави храната? Храната, когато я поемаме, тя има три основни макронутриента: протеини, мазнини и въглехидрати. И в митохондрията имаме 5 респираторни протеина, всяка една митохондрия има 5 респираторни протеина, които отговарят за клетъчното дишане или цикъла на Кребс. Така е известен, учи се в училище, набързо. Оттам се учи само от биохимична гледна точка. А всъщност електромагнитната гледна точка е водещата, защото всъщност всеки един от тия 3 макронутриента, които изборих, преминава през тези 5 респираторни протеина и отделя електрони
отделя електрони в съответстващия за него респираторен протеин, като, да кажем, респираторен протеин 1, те са, по-кратко казано, те се казват цитохроми. Тези респираторни протеини са всъщност цитохроми, то едно и също. Цитохром 1 приема електрони от върхидратите и всъщност той има едни пък в себе си фоторецептори, които се наричат хромофори, и тези фоторецептори в цитохром 1 пък реагират само на UV светлина, на никоя друга част от спектъра, само на UV светлина, и се активират от информацията, която е записал електрона, отделен в тях, и то е отделен от въглехидратната част от храната, от глюкозата. Защо? Защото храната, съдържаща повече въглехидрати, расте на най-силна UV светлина. И това не е съвпадение, че в цитохром 1 хем се отделят електрони от въглехидратите, хем от простите въглехидрати, хем той приема само UV фотони и работи с тях. Как работи, ще видим след малко. В цитохром 2, 3 и 4 пък те имат фоторецептори за червена светлина, и то за голям набор от 780 до 870 нанометра са фотоните, които обработват останалите три цитохрома, и там отиват електроните от протеините и мазнините. И какво се случва всъщност с тези отделени електрони? В тях е кодиран, в спина на тези електрони е кодирана светлината, която са поемали растенията, когато са расли в определената за тях среда. И декодирането на тази информация от електроните всъщност се преобразува в светлинна енергия, която се обработва от тези фоторецептори, които поглъщат съответните фотони. И тези фотони се използват да зареждат водата, която се намира, в която всъщност плуват вътрешната ендогенна вода, в която плуват тези респираторни протеини във всяка една митохондрия. Зареждат, тази вода поема светлинни фотони и тя става електрически заредена, защото светлина и електричество са два взаимозаменяеми фактори. Те са част от електромагнетизма и освен това митохондрите ни използват различни, т.е. могат да усвоят една част от спектъра, от светлинния спектър, пък да преобразуват светлината в друга част от светлинния спектър и да я използват за различна нужда и всъщност при определени свои нужди. И всъщност водата, нашата ендогенна вода, която не е никак проста вода, тя е структурирана и биологично активна на вода с такива свойства, които не може да се намират никаква друга вода извън един жив организъм. Това е само ендогенната вода, тя е уникална. Тя е батерия за светлина. Ние зареждаме със светлина вътрешно и всъщност тази вода вече е електрически заредена и може оттам да използваме отново светлинни фотони, както ще видим малко по-късно, когато говоря за студената термогенеза, а може да използваме и като електричество. Това, с което е заредена тази вода. И затова е много важно и да си съблюдаваме хидратацията, но не просто да пием повече вода, защото с пиене повече вода ние не постигаме по-добра хидратация. Или временно увеличаваме водния си запас, но на вътрешно ниво, на ниво ендогенна вода, не ставаме по-хидратирани от гледна точка на такава вода, която ние може да използваме за тези сложни биофизични процеси. И биохимията, също биофизиката, така да й кажа, ще кажа две думи за това какво е биохимията и какво е биофизиката. Примерно един плъх, вече възрастен, който не му се дава някакви вредни неща, не му се дава ни отрови да се види кога ще умре и така нататък, то се изчаква да умре от естествена смърт. Този плъх лежи, живия плъх е пред нас, ние сме записали целият негов статус и неговите биохимични компоненти, които са в неговото тяло, са на определено ниво
и той умира. След няколко секунди всички биохимични компоненти са на същото ниво. Практически биохимията остава непроменена. Но има ли разлика между живия и мъртвия плъх? Има известна разлика. Разликата е всъщност в вътрешната енергия. В енергията, в физичната енергия, с която тялото на този плъх е работело, и в следващия момент тази енергия престава да циркулира и тялото спира да работи. Тялото е там, всички биохимични субстанции са там, но тялото не мърда, то няма живот в него. Така че водещата е биофизиката и тя контролира всички биохимични процеси. И сега много хубава книга, която аз съм споменавал така доста пъти. Ето тази, вече за да не нося много книги, почва да си ги правя на слайдове. Здраве и светлина. Има я само на английски, всъщност вече я няма, защото много да се търси световен мащаб. Тя е стара книга от 1972 година на Джон От, който е работил за Дисни. И невероятни неща има описани в тази книга. Тя наистина трябва да бъде прочетена от всеки родител задължително, всеки учител, всеки доктор абсолютно задължително. И обяснява нещата, за които говоря аз, намерено с прекрасни примери, емпирични примери, информация за това наистина как в реални условия, как светлината влияе върху здравето в дългосрочен план. А пък за зареждането на вода с електричество и поемането на вода, поемането от водата на фотони и зареждането на вода с светлина, т.е. и след това резултатната електрически заредена вода, пък е разгледана в тази книга, четвърта фаза на водата. Мисля, че има на български, но не съм сигурен. The Fourth Phase of Water на Джерард Полък, който е може би над 30 години прави изследвания, неговия екип на вода в лаборатории. Те извеждат много безценни данни. Джерард Полък е бил и в България. Жалкото е, че не са правили опитите на открито. Тогава ще се да видят още по-феноменални проявления на светлината спрямо водата. Но въпреки това, всичко, което е описано в книгата, е валидно за един човешки организъм, но има и още. И когато ви говоря за ролята на храната в човешкото тяло и как всъщност тя се усвоява като под формата на светлина и електричество всъщност. Това е водещата и функция. Да, необходими са ни микроелементите и витамините са ни необходими. Но това, с което тялото ни ще се задвижи и ще реагира на всеки един основен процес, който му е необходимо да задейства всяка една микросекунда, са светлината и електричеството. Светлина и електричество може да взимаме също така, да получаваме по-точно от земната повърхност, когато стъпваме боси върху земна повърхност, и разбира се от слънцето, но има едно важно условие, една скоба, че да получаваме от слънцето трябва да сме с открита кожа, нали, без дрехите не става. Колкото повече открита кожа, толкова повече светлина ще съберем, ще добием всички тези електрони, които всъщност ще бъдат преобразувани до електрони, тези светлинни фотони. Всички тези светлинни фотони, които ще уловим от слънцето, можем да ги използваме за всички наши енергийни процеси и се улавят чрез фоторецептори, които са навсякъде в нашето тяло, освен в ретината, която има фоторецептори за абсолютно целият спектър от UV, безвидна светлина и към инфрачервена светлина. В кожата си имаме фоторецептори също за инфрачервена, червена и синя и UV светлина. И в кръвосмилателния тракт отново имаме фоторецептори основно за UV светлина. Ама как достига там UV светлината? Не толкова интуитивно, защото тя не прониква повече от 4 см през до 4 и обикновено по-малко. Даже до около това, синята е малко по-дълбоко. До около 2 см прониква UV светлината в телата ни, а достига до кръвосмилателния тракт, до червата ни, чрез транспорта на хемоглобиновата молекула. И не само на нея, но и на хемоглобиновата молекула, която е транспортер за UV фотони.
И сега ще ви покажа една картинка, понеже пак се връща на фотосинтезата за секунда. Всички знаем колко е базова фотосинтезата, учи се в училище, учите в сигурно над 50% от специалностите по какво ли не, нали, за всяка фотосинтезата. Тя уж е изучена, но всъщност не е толкова изучена. Но пък не се говори какво става после тази храна, но обратно, всъщност ние реверсираме фотосинтезата, ние обръщаме наопаки в нашите митохондрии. Ето това нещо, само показвам за секунда, са двата атома, хлорофиловата молекула, пардон, не атомия молекули, хлорофиловата молекула е тук отдясно, а това е хемоглобиновата молекула. Доста се приличат някакси, трудно ще открием разлика, освен в цветени в различен цвят. И ключовата разлика всъщност какво е? В центъра на хлорофиловата молекула стои магнезия, а в центъра на хемоглобиновата молекула стои желязото. Разликата между магнезия и желязото е, че магнезия има 12 електрона, желязото има 26. По тази причина хемоглобиновата молекула, бидейки с повече електрони, има много по-голяма способност да усвоява по-голям набор от честоти на светлинния спектър. Тази по-голяма електронна заряденост и дава и това предимство пред хлорофиловата молекула. И затова ние подвижните същества имаме така повече може да компенсираме и когато кажем имаме тъмни месеци, т.е. някъде си изцяло тъмни, то не е не бих казал, че там са най-здравословните, най-здравите популации, но когато имаме месеци с намалена слънцегреене и така нататък, ние можем много по-добре да компенсираме тази липса на светлина чрез другите източници, земя и храна, ако го използваме земята, защото в наше време това не се използва, никой не ходи пост през зимата, за съжаление, поне аз не виждам много хора да го правят, докато растенията не могат да компенсират, дори да на топло да ги отопляват в един парник, не могат да компенсират късия ден по този начин и да останат здрави и да растат, нали, знаете. И практически всеки един сигнал, функция, всичко, което потича в нас и случва мигновено някъде се изгорим, се обутем, веднага си дърпаме крака, ръката, крайника, усещаме. Това не става с биохимичен сигнал, това става с електрически сигнал. Електричеството е базово в нашата физиология. И при растенията, примерно, те са много добре изучени, а хората най-вероятно също много добре изучени, но не в популистката наука, в мейнстрим науката. При растенията могат при намалена осветеност над 2000 молекули, хлорофилови молекули, да работят заедно в тандем и да се комуникират с мигновена електрическа комуникация, за да произведат над 2000 молекули, над 2000 клетки от растението могат да произведат една хлорофилова молекула и да работят заедно, за да я произведат. Чрез невероятен прецизност, синхрон и работа в екип. Също и в човека. Нали, при определени условия, когато има нужда, всички клетки комуникират и работят заедно. И стигам до едно нещо, което не е много популярно. Нарича се биофотони. Сега се извинявам, че той слайдът е на английски. Не съм го превеждал. Биофотоните. Биофотоните, мога да ви пусна да го разгледате. Всяко живо същество, което аз ще говорим основно за хората, но животните, просто в лична степен и при лични условия, ние излъчваме фотони, освен че ДНК-то е основният излъчвател на фотони и се излъчват в нас между клетки, митохондрии, напрекъснато се обменят фотони, също ние излъчваме фотони извън нас. И всичко, което ние излъчваме като светлина, това се наричат биофотони. Това не е някаква теоретична предположение, това е чиста физика и е открито преди повече от 40 години и е доказано многократно в Международния институт по биофизика в Германия.
Фриц Алберт Поп, ръководител на този институт, и има безброй на научни трудове и на публикации и книги съответно, в които е описано как човешкото тяло в различна степен излъчва биофотони. И когато едно тяло излъчва повече, по-голям светлинен поток, това е по причина, че тялото почва да губи всъщност енергия, защото за да не губим енергия, трябва да най-малкото да получаваме малко повече от това, което ще излъчим, защото не използваме тази енергия. Нали? Когато излъчването се увеличи, тялото губи енергия, става енергийно неефективно и съответно почват различни видове дисбаланси и всяка загуба на енергия всъщност води до дисфункции на определени системи и органи в нашите тела. И излъчването на биофотони е свързано също и с това преди години, когато правих лекции, така само го споменавах, и като хората се замислят, нали, да кажем, насекомите, например комарите, са привлечени от това, което ние излъчваме. Те не ни подушват, те не ни усещат като по някакъв друг начин. Те всъщност усещат, т.е. виждат всъщност UV светлината, която ние излъчваме. Хората, които губят повече светлина, излъчват по-силно UV светлина и са по-силно атакувани от комарите. Това преди години го казвах, защото съм го срещал на различни места. Това вече мога да ви кажа абсолютно емпирично проверено. Нали? Когато човек е по-здрав, без да мога да измеря количеството биофотони, които всеки излъчва, защото това е апаратура, която струва милиони, защото говорим за ултраслаби светлинни емисии, но емпирично съм установил, че хора, които са в много добро здраве, почти не приличат комарите, нали? Или ги приличат, когато наоколо няма други, за които комарите да се хванат. Но когато са, нали, един такъв и един друг или нали, различни хора, всъщност се вижда комарите по кого ходят най-много. Нали, ако последиме този човек как ще живее, има ли какви оплаквания, има и така нататък, нали, много така хубава картинка се получава. И още как стана дума за хубави картинки, е това пък, което аз успях да го преведа, един бих казал красив слайд. Пак се намесва цикъла на Крепс и това клетъчно дишане. Това клетъчно дишане, за което почнах в началото, но то е колко е важно за нас да използваме слънчевата светлина по хубав и смислен начин, защото много хора са на мнение, че когато им е приятно топло в летни месеци и са така предразположени да се влекат, те са поели достатъчно слънчева светлина, примерно за половин един час на ден, да се влекат, то за някой означава да се покъси ръкави ден, но дори да не се покъси ръкави, да излезеш когато ти е приятно и когато си решил, че просто има слънце и хайде да си събере малко слънце, винаги е добре дошло, винаги е полезно, но никак не е достатъчно. Това е много далеч от достатъчно. И сега ще ви говоря за това колко е важно всъщност ние, ако кой както може, с времето да се опита да се изгради протокол за използване на изгревното слънце. Т.е. светлината по време на изгрев слънце. Разбира се, различните време от годината, това е съвсем различно време. Всеки си знае по кой сезон кога изгрява слънцето. Когато не можем, примерно, да ставаме толкова рано лятото, да кажем, изгрява в 5 и нещо слънцето и после 6, така нататък, го правим когато възможно най-рано, т.е. когато се събудим, нали, колкото по-близо сме до изгрева, толкова по-голяма полза ще има за нас да го правим това, за което аз ще ви кажа. Значи, слънчевата светлина и изгревната светлина, т.е. слънчевата светлина, която започва с изгрева, установява биологичния часовник. От нашия биологичен часовник зависи абсолютно всичко как ще потича в нашето тяло. Всеки един хормон, всъщност хормоните какво контролират? Контролират нашите биологични процеси. Абсолютно всеки един хормон се влияе от слънчевата светлина. И за да установим ритъма на тези хормони, това се нарича циркаден ритъм или денонощния ритъм,
той е строго определен, всяка един час от денонощието правим нещо специфично и това сега ще използвам един слайд от една стара лекция, който ще ви покажа, но само ще ви прочета част от хормоните, върху които слънчевата светлина влияе директно. Адреналин, норадреналин, кортизол, алфа МСХ, бета ендорфин, ДСХ, хормон на щитовидната жлеза, естроген, пролактин. Ето, може да го фалите едно колко искате. И така по този начин слънчевата светлина поиска слънце, когато я абсорбираме с максимално голяма повърхност на гола кожа, на непокрита кожа, за да колкото по-гола ни е кожа, толкова по-ефективно ще случат тия процеси. И имаме нужда от поне 15 минути това да го правим, всеки един ден от живота. Зимата, аз съм споменал на други лекции какви евентуално начини би могло да съществуват. Сега само ще кажа набързо, че нали, това ни е страх от студа, всъщност е грешка и трябва да се стремим да изкореним от тази психологическа страх от студа, която в повечето хора е само психологическа, но след малко като стига до термогенезата ще кажа повече за това нещо. Значи примерно мелатонина. Мелатонина се секретира още от вечерните часове през цялата нощ с пикове. Разбира се, не е равномерно и неговата секреция трябва да спре в момента, в който се събудим. Затова е важно до около 5 минути в момента, в който се събудим, ние да сме се показали навън. Когато ни е много студено и не може да заголим никоя част от тялото си, тогава просто поне излизаме облечени навън или отваряме прозореца си в посока слънцето. Като казвам посока слънцето, това означава, че ако е облачно, ако е мъгливо дори, няма никакъв проблем. Слънчевия спектър отново присъства, отново във вида, в който ни е необходим и отново ще ни свърши тази безценна работа. Просто като има слънце е по-приятно и нали, хората си казват, че ако няма слънце, то сега гледай какво е времето, не искам. Всъщност, без значение какво е времето, ние трябва да си покажем навън до 5 минути след събуждане, за да установим правилния циркаден, да рестартираме новия си циркаден ритъм. И трябва да спрем производство на мелатонина и лека по лека да задействаме производство на стресовите хормони, които не са нищо лошо през деня, те ни са необходими, за да действаме да сме активни и да сме адекватни в нашите реакции през деня. Така, слънчевата светлина стимулира цитохромните функции. Тук чета от слайда, той само накратко, нали, аз така разширявам нещата, които са в слайда. Клетъчното дишане, което е фундаментално за производство на енергията, като тази енергия е необходима за поправка на всяка една клетка, за подобряване на всяко едно състояние или за превенция на всяко едно състояние. Като казвам енергията, тя не е само за да се движим и за да имаме нещо, сила да направим нещо, тя е за всяко едно нещо, за да сме живи, както тръгна да се сплъха. Нали, има енергия, няма енергия, това е разликата. Жив умрял. И за да сме здрави, трябва доста енергия. Енергията има, енергията е около нас, просто трябва да използваме по правилния начин и да не я губим по зловредните начини, които са също доста видове. Значи, сутрешната слънчева светлина подобрява и действието на цитохром С-оксидаза в електронната спортна верига. Това е четвъртият цитохром. Той е един от тези, които приема фотони от червения и инфрачервения спектър, но той произвежда и се синтезира нашата ендогенна вода от храната, реверсирайки ние фотосинтезата, ние произвеждаме вода. Нали? Не всеки знае, че също ние като ядем, без да пием вода, ние просто като ядем, ние произвеждаме вода в нас. Тази вода е безценна, защото тя е ендогенна вода с тези невероятни свойства, за които говорих в началото, и се получава една изключена зона, която се зарежда електрически и с нея всъщност цялото ни тяло работи. Какво се случва още друго, когато покажем или се покажем на открито сутрин, най-малкото с ретината си и очите, значи никакви слънчеви очила, никакви гледане на слънце или на област или на каквото и да е през прозорец, през стъкло, през нищо. Нищо не трябва да има между нас и откритата атмосфера, за да свърши работа това сутрешен рестарт на всички наши хормонални
и не само хормонални, и биофизични процеси. Има едно съкръщение POMC, така казват американците и англичаните. То съдържа 6 различни химикала, полезни и много необходими за нас, които се почват да се изливат в нас в момента, в който ние сутрин излезем навън. И някои от тези някои от тия шесте, сега само ще спомена: бета-ендорфин, алфа-МСХ, който е много ключов такъв химичен елемент също, и кортизола, който се произвежда от АКТХ, друго вещество, което води до кортизол. Но за бета-ендорфина, той е от групата на опиатите и той е единствен опиат, който не ни прави зависими, не ни кара да се чувстваме, че го искаме, че да си го търсим непрекъснато, както всички други останали опиати. И той е изключително ценен за нашето благосъстояние също. И т.е. не само на физическо ниво, директно на физическо, то разбира се, винаги повлияе и психиката, те са неразривно свързани. И в слайда всъщност има секция без сутрешна слънчева светлина. Всъщност какво губим? Значи часовниците на всяка една клетка се объркват и се десинхронизират. А мозъка, всъщност, в мозъка има един супер харизматик нуклеус се нарича. Той е от латински думи и наименования, това не се превежда. Там е централният часовник на тялото и той си говори с часовника на всяка една наша клетка. И трябва да бъдат синхронизирани. Значи без да го правим това сутрин, тялото ни буквално не знае кое време на денонощието е и не знае какво да прави с нашата цялостна система и ендокринна система. Също ендокринна система командва почти всичко останало. Например, като казвам всичко останало и ендокринна система, споменавам мелатонина и лептина. Това са двата господстващи хормона. Това са двата фундаментални хормона. Мелатонина, всеки път казвам, че той контролира и управлява двете фундаментални клетъчни програми апоптозия и автофагия, чрез които ние регенерираме също, чрез които сме живи. Без апоптозия и автофагия, без сън, човек 6 или 7 дена умира. Това казват учените, не знам, не съм го проверял, нямам данни по-конкретни, но сега се доверим на това нещо. Но със сигурност малко хора могат да се задържат повече от 2 дена без да спят. Регенерацията на тялото зависи изцяло от нивата и качеството на работа на място, което спим, какво се случва там, и мелатонин управлява тия процеси. Значи, объркват се часовниците, тялото не знае какво да прави, буквално не знае какво да прави и как да управлява тялото ни, което е много голям проблем. Нарушава се прецизната секреция на мелатонин. Мелатонина, прекурсорите за производство на мелатонина се залагат през деня, чрез ярка слънчева светлина. Тоест през деня като цяло трябва да избягваме престора на закрито. Защото на закрито осветеността, ако не сме запалили лампа, а сме в една стая хубаво осветена с добре разположени прозорци, достатъчна площ, прозорци и така нататък, добре осветена от слънцето стая или осветена светлина стая, ние имаме около 100 пъти до 100 и няколко пъти може да имаме по-ниска осветеност като интенситет на светлината, отколкото като прекрачим прага на най-близката врата на същата локация. За да работи тялото ни оптимално, не е необходимо, ако имаме работа, разбира се, на закрито, си я вършим, но поне 10 минути на час да излизаме навън. По възможност всеки час. Окей, 20 минути на 2 часа, пак не е лошо, ама по възможност по-често. За да синхронизираме точно тези часовници, за да може тялото ни да работи оптимално. И всъщност, пак ако пропуснем да използваме сутрешната активация и рестарт на нашето тяло и циркаден ритъм, се стига и дисфункция на ниво митохондрия. Оттам вече страда абсолютно цялото ни здраве. И още нещо, което е така, бих казал, магическо, което се случва при излагане на сутрешна светлина, слънчева светлина. Имайте преди, че тя е сутрешна светлина, т.е. светлината по изгрев слънце е неповторима по никое време друго от деня, в никой сезон. Тя няма да, в рамките на деня, в който и да е сезон, няма да се върне отново същата комбинация от светлинен спектър, каквото е бил
по време на и около изгрева. И излагането на тази слънчева светлина, но тук наистина трябва да наблегнем, че повече до време, ако можем да сме с минимално количество дрехи, разбира се, когато не ни е студено и без никакво количество дрехи, по себе си. И сега това не е така някаква тема табу, или за което не трябва да не го засягам по-подробно. Ще го кажа някои думи допълнително за това, че човек трябва да се грижи за всяка една част от тялото си, да излага на слънце. Но за сутринната светлина да довърша, ние какво произвеждаме? Още допълнително, освен тези неща, които ги изборих и те не са всичко, ние произвеждаме на вътрешно ниво ендоканабидоиди. Канабидоиди, канабис, сигурно някой сеща нещо на тези думи, CBD oil, конопелното масло, което се купува като, бих казал, не видели, го купуват онкоболните, който разбира се може да си го позволи, то струва доста пари. Защото знаят, че прави позитивни неща, добри неща с онкологичните заболявания и че лекува рак, нали, някъде така се твърди. Ами да, то подобрява, спомага и той е много мощен химикал е това, който работи на много нива в нашите митохондрии. Естествено, сам по себе си въобще не може да лекува никого, но най-абсурдното, най-тъжното е, че всъщност няма нужда да се купува, защото тялото не може да го произвежда. Това никъде в никаква аптека няма да... Това се продава в аптеките, но никой, който продава CBD oil, няма да ви го каже, пък и това ли го знаят, че всъщност ние може да си ги правим сами. Но е необходимо наистина да се обърне много сериозно внимание на сутрешното слънце по тази причина. И за излагането на слънце без дрехи, всъщност на всеки един човек в световен мащаб, който се твърди, че е починал по причина на прекомерно излагане на слънце, най-често това е поради рак на кожата, се твърди, че е по вина на слънцето. Нали? Знаете, всъщност не само знаете, ми то и аз, когато в не много топли месеци хода коло до кръста някъде в открити пространства и познати, нали, които са хора, които не знаят за какво става дума, не знаят с какво се занимаваме и така нататък. Ми казват, бе слънцето е вредно, нали, или особено пък като е горещо, ако ме видят голо, бе слънцето е вредно, нали. И аз така казвам, да, то е вредно, ама дали е вярно. Всъщност, това, че слънцето е вредно, е една от най-големите лъжи на нашето време. Слънцето е вредно само когато ни прегряваме. Смисъл на 40 градуса, никак не е окей да седим на слънце и да се печем. Но в момента, който вече 32-3 може да издържим и желателно сме по-съблечени на слънце, няма как да е вредно слънцето. Единствено ще е вредно, ако ние не сме адаптирани към усвояването на слънчевата светлина в различните спектри. Не говоря само за витамин D, не говоря само за кожния пигмент, за кожно пигментиране. Имайте преди, че слънцето няма да ви навреди и още по-лесно ще бъде за вас, ако се адаптирате към това да усвоявате повече слънчева светлина, което става не да излизате навън, когато ви е удобно само, а и когато не ви е много удобно, като започнем с изгрева и ако може завършим и с залеза. Времето по залез слънце е втората по важност част от деня, когато ние трябва да уловим максимално количество слънчеви лъчи. Пак на максималното количество е пряка функция от площта, с която го улавяме. Количеството е пряка функция на площта. И в световен мащаб за всеки един починал от рак на кожата човек, има 330 хора, за които всъщност са диагностицирани, че умират вследствие на недостатъчно прекаране време на открито и недостатъчно слънчева светлина. Пак казвам, това не е само витамин D. Витамин D е един от лесно измеримите фактори, но другите фактори са много по-трудно измерими. Пак всъщност как ние сме приели слънчева светлина и как работим с нея и колко тялото ни е ефективно. Значи това е едното нещо, че в никакъв случай слънчева светлина не може да бъде вредна. И меланомата, което е рак на кожата, 75% от всички случаи на меланома се случват на места,
от човешкото тяло, които никога не вижда слънце. 75%. Значи 3/4 от случаите са главно по причина, че в нашия цивилизован свят ние сме научени, че трябва да сме вече по определен начин, дори когато сме си в собствени имоти и така нататък. Така че кой както може да си замисли и да си променя това, което смята за добре, евентуално в начина на живот. И разбира се, да направи допълнително проучване, да направи допълнително проучване, това, което говоря, да види дали тия неща наистина биха могли да бъдат толкова важни, пък да задълбава още малко и може би ще е доста полезно. И някои думи за студената термогенеза, защото тя е много свързана, не че просто е полезна. Какво значи студена термогенеза? Излагане на студено, целенасочено. Излагане на студено първо за хората, които никога не са го правили, става с когато е хладно, с по-тънко обличане. Разбира се, това е най-интуитивното. Вече когато човек вземе да напредва и установява, че всъщност няма нужда от чак такова количество дрехи, че може да живее примерно на вътрешна температура в жилището си спокойно 16-17 градуса, не когато стигна до горе-долу такова ниво и открие, че няма да задължително да се разболее и така нататък, ако му е хладно и че го втресе за малко, напротив. Когато човек си промени мисленето в тази посока, вече следващата стъпка е потапяне в хладна вода, като се започва от около 15-14 градуса и се слиза надолу, като за да има много силен ефект потапянето в студена вода, трябва водата да е с максимум 13 градуса. Нали? Но адаптацията отново ще има положителен ефект, ако се потапите в по-хладни води целогодишно, няма значение в кое време от годината, защото и зимата ние пак сме живеем на топло, ние прекъснато се отопляваме жилищата, обличаме се, когато излизаме. Нали? Дори да си правите хладни душове целогодишно, имате предвид, че целта ви е да слезете под 13 градуса. Колкото по-надолу, толкова по-добре, както е казал Мечопух в този контекст. Но какво се случва всъщност? Защо студената термогенеза е фундаментална за нашето здраве и всъщност дори много тежки състояния и заболявания могат да бъдат адресирани. Аз казвам по два начина. Въобще, изобщо. Естествено, единият начин е промяна начина на живот, но този го квалифицирам като графата по-бавни начини за подобряване на здравето. Така ударното подобряване на здравето, когато човек наистина решил, че нещо никак не е окей и разбира, че никак не е окей, обаче живял по някакъв начин, който е конвенционален, популярен и така нататък от този момент и трябва да промени нещата, ами тогава ще трябва да адресира някои от двата по-бързи начина за радикално подобряване на здравето. Единият начин е пост, т.е. гладуване, да кажем, без вода, без храна, на вода, за по-напредналите и без вода. Но другия начин, който пак е абсолютно природен, абсолютно тялото ни върши цялата работа, без да използваме каквито идеи, лачи, лекарства и така нататък, които адресират единствено симптоми. За да адресираме фундамента на нашето здраве, нашата биофизика, ние трябва да въздействаме директно върху нея, а не да пием билки, да се мажем с разни неща, да пием разни витамини, включително витамин B17 за онкоболни и така нататък, какво не се пие. Нещо така пием нашата биохимия и то симптоматично. В смисъл действаме на неща, които са случили вследствие на проблемите, които сме създали чрез неправилно адресиране на нашата биофизична природа. Какво се случва всъщност базовото, как работи студената термогенеза? То не е, защото много е важно да знаем вътрешната част страна на нещата на тези принципи, както при поста, за което са имали цели отделни лекции, съответно там са много дълбоки нещата, така и студената термогенеза какво се случва. Отново се връща на тези 5 цитохрома, 5 респираторни протеини в митохондрите, от чиято оптимална работа зависи на абсолютно всяко ниво нашето физическо и психическо здраве. Тези 5 респираторни протеина се намират на определено разстояние, което
всъщност от порядъка на ангстроми един от друг. И колкото по-близко са те, защото всъщност те се наричат цялото нещо, от този комплекс пред цитохрома се нарича електронната транспортна верига, защото между тях прескачат тези електрони, транспортират се между тях електрони. Електронната транспортна верига не е нещо, което особено ново, даже не особено, изобщо не е ново, има го в учебниците на конвенционалните медици, в конвенционалните учебници от всяка една медицинска специалност е спомената електронната транспортна верига. Как се учи цикъла на Кребс, така че учи, но не от към страна електрони, само от към страна биохимия, но пак тя се нарича електронната транспортна верига. Все пак знаело се, дори от конвенционалните медици, че има нещо там свързано с тия електрони, но никой от тях не си дава сметка, че всъщност фундамента на това е на цялото здраве е всъщност точно това колко ефективно се движат тези електрони между петте цитохрома. И когато ние охлаждаме тялото си, всъщност нали, под въздействие на околната среда, тялото ни се охлажда, целта ни е да охладим тялото на вътрешно ниво, не само нали, на външно. За да стане това охлаждане по-бързо, да се охладим на вътрешно ниво по-бързо, особено когато да кажем, не искаме неприятно, ние не сме свикнали, не искаме много време да мръзнем, така да кажем, ние може да десираме дланите си и ходилата си, защото те са портали, температурни портали. На каквото температура те са изложени, тук тялото ни, грубо казано, няма защита, на каквато температура са подложени дланите и ходилата ни, тази температура много бързо влиза в нас на вътрешно ниво и достига до органите. Ние на всяка една клетка, всяка една митохондрия. Така, значи влизаме в студената вода, го правим боси, нали? Или само си потапяме, докато свикваме, докато разработваме технологията за съвършено здраве, почваме да се потапяме само краката до глезените. Нали? Също работи на не лошо ниво. Така. И това, че тялото ни трябва да реагира на това охлаждане, какво прави на ниво митохондрии и на ниво на тези цитохроми, почва да излъчва, използвайки водата като батерия за светлина, която казах по-рано, почва да излъчва инфрачервена светлина, дори да не е поело именно такава, то променя чистотата на светлината, която е преобразува една светлина от един вид, нали, в светлина от друг вид, т.е. чистотно преобразуване на светлината. Се излъчва в митохондриите и това е научно доказано. И почва да излъчва инфрачервена светлина, за да ни изгрее, като реакция на това, че ние му предоставяме по-ниска температура. И това излъчване на инфрачервена светлина всъщност води като следствие, като биофизично следствие на всичките процеси и цялата среда, в която се движат тия цитохроми, води до стесняването на разстоянията между тези цитохроми. Тялото ни става с този фундаментален начин, стигаме до това супер важно нещо, че тялото ни става енергийно по-ефективно и това е същата тази енергия, която е фундамента на нашето здраве и дълговечност. И ние всъщност имаме за цел всеки, който го интересува да бъде по-здрав, в някаква смисъл на думата, има за цел да си повиши енергийните нива. Всъщност, повиши енергийните нива, тялото му няма какво да страда. Всеки един орган ще бъде регенериран и ще бъде поправен и всяка един проблем в бъдеще ще бъде адресиран и също или превентивно няма да се получи проблем, когато ние тялото ни работи на по-високи енергийни нива. Ако не се излагаме на студено, защото не ни е приятно, или сме чули, че ще настинем, или пък всъщност настиваме, то какво значи да настиваме? Всъщност ние не настиваме, тялото ни реагира. Нали? Това е определен вид стрес, защото ние винаги цял живот сме били на топло и в някакъв случай ни е духал студен вятър или там каквито и да е глупости, някой казва, и аз веднага се настивам. Всъщност ти не настиваш, тялото ти реагира симптоматично на този вид стрес, защото то не е свикнало на този вид стрес, а трябва да е свикнало, за да работи оптимално. Както дивите животни и дори едно куче всъщност живее зимата без проблем навънка на минус 25,
то произвежда топлина именно по този начин, по същия начин. Когато тялото му се охлажда, митохондрите му започват и цитохромите започват да излъчват повече, митохондрите се излъчва повече инфрачервена светлина, сближава цитохромите и тялото става по-енергоефективно, като всъщност тази енергоефективност ние трябва да я развиваме и да я повишаваме. Как може да повишим едно нещо, ако ние не го използваме? Никак. Както усвояването на витамин D. Нали? Ако някъде съм чел даже абсурдни текстове, които са от конвенционалната медицина, че генерирането на витамин D било достатъчно да се случва, ако сме 15 минути на ден на открито, дори не особено съблечени и по къси ръкави и така нататък. Това е пълен абсурд. Но много важно е, и то зависи отново как сутрин, как адресираме сутрешната светлина. Много важно е как ще усвояваме и как ще синтезираме витамин D. И ако взимаме пък добавки на витамин D, може да забравим за нашата ефективност за синтез на истинския витамин D. Защото добавките не заменят синтезирания и сулфирания холестерол, който се случва при синтеза на витамин D от сутрешна светлина. Добавките не минават по този биохимичен път. Витамин D от добавки не минава по този път и няма изобщо тези функции и качество на това, което ще синтезираме. За да го развием, ние трябва да използваме слънчевата светлина все повече и повече, все по по-правилен начин. Така и с студена термогенеза. За да развием нашата енергийна ефективност, ние трябва да я използваме. Колкото повече я използваме, толкова повече тялото ни ще бъде по-ефективно и за нас ще става все по-лесно. Не само, че то като следствие за нас ще е по-лесно и ще можем да... Ето викат на някой, ти си кален, ти можеш, нали? Аз не мога, аз съм зиморничев. Какво не си зиморничев? Зиморничев знае, че никога не си опитал. Нали? Защото тялото ти знае какво да прави, ти трябва да дадеш шанс да го осъществи то заложен механизъм в него. Така, доста повече остана информация за студена термогенеза, но тя наистина е ключова за цялостното ни здраве. И става все по-популярна, а хората не знаят колко чак ключова може да бъде. Така. Сега се върна само за за някои изречения за паралела, от гледна точка на здраве, паралела между храната и светлината и въобще електромагнетизма, като светлината е супер основна част от електромагнетизма. Всъщност тя какво е? Тя е какво е част от електромагнетизма? Значи стои в един честотен край, условно казано, на електромагнитния спектър. Това е. Това значи част от електромагнетизма, че е светлината. Всеки, който говори за здраве и казва, че се оплаква от това или онова, споменава, ама чакай сега се храна много здравословно и въпреки това гледай сега какво стана, пак това ми се получи, онова ми се получи, имам такива оплаквания. И всъщност аз в работата си, като сграден биолог и като човек, който установих, че може би над 50% от хората, които ме викат за обследване на неионизираща радиация и на различни видове излъчвания, светлина, осветление и така нататък в дома си, вече хора с здравословни проблеми и търсят различни видове, т.е. четат какво ли не е и някой от тях стига до правилната пътека, че е много важно да адресират електромагнетизма и електромагнитния спектър на място, където живеят, т.е. място, където така най-много голяма част от живота си. Само съня на земя, пак е основна част от живота си и то най-съществено за здравето, така за място, където живеят хората. И следно се почва дискутирали сме и за хранене, за всякакви други такива полезни неща, алтернативни неща, които правят хората за здравето си. И една голяма част от престоя ми при обследване, може би 30-40%, също минава в разяснения на част от нещата, които ви казвам сега. Част от нещата обяснявам и давам примери, защо само с храна ние не можем да постигнем оптимално здраве. Особено в днешния свят.
преди е можело, защото всички други неща са били наред в електромагнитния спектър. Те са били по природен начин се случвали около нас и не е имало тия вредни неща, много опасни, даже то вредни меко казано, много опасни и токсични неща, които сега ги има в нас, в нашия свят. Пък преди почти изобщо не ги е имало, или изобщо напълно не ги е имало. И хората са прекарали много време на открито. Над 80 колко не знам процент от професиите са били до много скоро на открито. До сравнително скоро, да, до преди някакви десетилетия. А сега колко от професии са на открито, има ли 5%. И изследванията, които се правят върху хранителни продукти, върху това как различни хранителни вещества, коензими дори, не само витамини, не само минерали, различни хранителни вещества как влияят върху здравето. Тези изследвания се правят къде? В лаборатории или в лаборатории, ако се правят върху животни. Когато се правят върху хора, не точно в лаборатории, но са обикновено пак върху хора, живеещи по нормален начин, т.е. хора, живеещи основно закрито, т.е. малко подобно на лабораторни животни. И не се правят всъщност изследвания, които върху храната имам предвид, които адресират електромагнитната част от храната. Тоест, къде е расла тази храна? Защото не може просто да говорим колко е полезно авокадото и колко е полезен банана, защото банана има много калии, в авокадото има много полезни масни, неанситни масни киселини, макар че са толкова полезни, защото са предимно омега-6. Но някакви плодове, които да кажем ще дойдат от тези изброените и други, които ще дойдат от другия край на земята, и те са полезни за хората, които ги ядат там. Но всъщност, когато ги ядеме тук на нашия климат, поглъщайки тези храни, те отдават електроните и ние декодираме светлинна информация от тях за климат, който няма нищо общо с нашия. С този светлинен сигнал, който ние сме поели през радиацията, фотоните, които се приемат от тези храни, нямат нищо общо и се получава много силен дисбаланс, се получава хаос. Хаос, както подобен на този, който се получава в циркадния ни ритъм на ниво, когато ние не излизаме достатъчно често и не излизаме достатъчно рано навън. Се получава хаос в нашата ендокринна система на различни нива и оттам в работа на всеки един орган всъщност. Така се получава хаос на сезонно ниво или инфрадиален ритъм се нарича това. Сезонния ритъм на който тялото ни, сезонните цикли, които тялото ни трябва да следва. Нали? И за всеки един сезон, на всяко едно място на Земята си има най-здравословна храна и най-здравословни действия, които хората са ги правили като естествена част от живота, а сега не ги правят. Така че изобщо не е само какво съдържа на химическо ниво храната, на биохимично ниво, как ще ни въздейства. Това, когато го гледаме, също ние, директно съм го обяснявал и преди по-подробно, директно давам пример, то като започнем с бананите, направо е токсично да ядем чуждоземни плодове, като банани, ананаси, след септември месец, тъй септември е компромисно, и преди май месец в този промеждутък, защото те растат на УВ индекс 14, а при нас УВ индекса в периода септември-май, да кажем, варира между 7 до 1. И няма, то не е само УВ светлината, но основно ще го казвам, защото те имат основно сладки плодове, това е в примера. То важи и за ядки, то важи и за бразилски орехи, примерно, и така нататък. Всичко, което е от някъде си, не може просто, защото някой казва, че е полезно, когато ни се яде и всичко да е окей. Или да яде много сладко през зимата, също дори да е домашен конфитюр, нали, от нашите сливи от градината, пак не е окей и то всъщност е много голям проблем. Но макар че да, хората са го правили много преди и сега го правят, то си е традиция, нали, зимнини и така нататък. Не казвам да не се почерпим от време на време, но всички тия неща, с които ние можем да научим сега и да силно да повлияем в негативна посока здравето си, са били компенсирани от нашите баби, дядовци и така нататък с напълно различен начин на живот,
който не може да сравнява с нашия в момента. И когато адресираме полезното хранене и храната изобщо, има един много голям титан в това нещо, който изучава как се хранят различните популации и колко са здравите. Уестен Прайс се нарича. От 30-40 година до към 50-60 година действа на миналия век. И той е изучавал в различни части на света, такива непроменени, не адаптирани към различни цивилизационни условия популации, на различни племена и народи, как им действа различна определена храна тяхна си. Лошото е обаче, че западният свят приема, че това, което са яли тези популации, може да се го яде пак по всяко време и във всякакви количества, ама съвсем друга фотона и светлинна среда, което не е така. Но това, тези популации са били здрави, защото са яли тази храна на онова място, по онова време, от годината, когато тази храна е била налична, а не когато е била замразена, консервирана или просто дошла с кода под някъде си. Така. И относно храната ще ви кажа, защото така не искам да я пренебрегвам, тя има много голямо значение за здравето, но просто тя е на около може би трето място по важност за здравето след електромагнетизма и всъщност водата, като водата е много съществена. Водата и електромагнетизъм са напълно преплетени като фактори взаимодействие едно от друго. И за да не се дехидратираме, аз казах, че не може да дехидратираме като пием вода, но може да поддържаме по-оптимални, по-нормални за нашето тяло. То всички сме хронично дехидратирани в някаква степен. Някои много голяма, някои по-голяма степен, други по-малка. Сега аз не казвам, че примерно като живея по доста различен начин спрямо 99,5% от населението на Земята, съм хидратиран на оптимално ниво, което оптималното ниво всъщност не е съвсем точно установено, защото ще почетете, че той е 70%, други казват 65%, трети казват 70% и няколко. Нищо това не е вярно, той е над 80%, както се ражда едно здраво бебе. Нали? Спада ли нивото на хидратация с времето, това вече е хронична дехидратация, която води до здравословни негативни изменения. И за да намалим дехидратацията си, вече трябва да адресираме техногенния електромагнетизъм. Тоест това е токсичното осветление, токсичните излъчвания в дома, за които са след малко, по-към края на лекцията, за които ще говоря, те много силно ни дехидратират. Тоест ние губиме тази ендогенна вода, която ние единствено може да си произвеждаме сами или да поемаме ние всъщност като ядем сурова храна, с плодове и зеленчуци, с тях също хидратираме тази храна, тази вода, която е в тях, т.е. суровата храна. Ние пак не може да използваме абсолютно директно, но много по-малко ресурс, собствен енергиен ще вложим да я структурираме тази вода за нашите бъдещи биофизични нужди. Така че едната стъпка е да пазим, едната стъпка е да не се дехидратираме, а другата стъпка е да увеличаваме по максимално ефективен начин и достъпен нашата едногенна вода, като да е повече сурова храна, всъщност, колкото е възможно, локална и местна. Но за храната има един много ключов елемент в храната, която поемаме, т.е. много ключово вещество, което трябва да получаваме с храната и то е абсолютно незаменимо, защото витамините, да, те също са незаменими, микроелементи също са незаменими, някои от тях, макар че изобщо не е желателно, може да ги набавяме с добавки, но витамин D, както казах, не трябва да го набавяме с добавки, но трябва да го произвеждаме сами. Всичко, което трябва да произвеждаме сами, не трябва мелатонина, не трябва в никакъв случай да го взимаме на добавки, защото трябва да го произвеждаме сами, иначе губим ефективността, да го произвеждаме и става лошо. Но това, което може да се набавяме само от храната и е ключово за нашето здраве в посока електромагнетизъм и биофизика, това е декозахексаоновата масна киселина, или това е част от омега-3 масните киселини, масно ненаситените киселини, омега-3, DHA на английски, може би някои от вас така го знаят. Това е, го има всяка клетъчна мембрана на хората и на животните, и това е медиаторът между светлинни фотони и
и електричество. С помощта на тази молекула декозахексаоновата киселина ние преобразуваме светлинния поток в електричество и обратно, т.е. нещо, с което работи тялото ни през цялото време, за да използва тази енергия, за която говоря тук. Т.е. това е, може би, не е много приятна новина за веганите, че DHA е ключово за здравето за нашето здраве, да имаме, то всъщност DHA, така съм свикнал да го казвам на английски, ДХА на български съкратено, може да също го губим при токсично осветление, също имаме разпад на ДХА молекулата при синина светлина, която прониква и през кожата ни, но допълнително трябва да си го набавяме с храната. Да, обаче с храната практически клони към невъзможното да го набавяме в необходимите количества с растителна храна. Защо? Защото има позиции на тази молекула на свързването вътре на атомите, които са SN1, SN2, SN3 и всъщност само в позиция SN2 на тази молекула е директно усвоима и тази молекула ДХА-то, DHA-а, така че да използва всяка една клетка в нас да я използва. Ако поем от растителен източник, примерно орех и конопено семе съдържа доста добри нива на ДХА, но молекулата е в друга позиция, атомите вътре са в друга подредба и ние трябва да преобразуваме молекулата, за да я използваме. Огромен енергиен ресурс, при който ефективността е около 5% от това, което сме поели като количество DHA, ще може да бъде използвано за нашето тяло. Значи тя изяждаме килограми орехи или конопено семе или други естествени вече има доста по-малко DHA от тези двата и още няколко, които да нямат и много омега-6, защото пък омега-6 блокира усвояването на омега-3, от които е част DHA и ДХА. Така че животинските източници са номер едно и то не всички, разбира се, за набавянето на DHA. Това е наистина ключово от гледна точка на храната. Преди да стигна до технологичната част, до зловредната част от електромагнетизма, за която съм говорил много пъти, сега ще бъде малко по-кратко за нея, но преди да стигна до там, ще разгледам темата за детското здраве, защото много хора, които имат деца, естествено всички хора, които имат деца, искат децата им да са здрави, но много хора, които имат деца, виждат някои неща, които не биха желали са по този начин в здравето на децата си и ги водят насам-натам по разни изследвания и разни процедури, които са чули, че са здравословни, дори проблемите да са на пръв поглед не много сериозни, просто искат да подобрят здравето на децата си, примерно да не боледуват много често. Така, е най-масовото желание на родителите, да не боледуват децата много често и се опитат по разни начини, които са чули, прочели някъде, из разни статии, така ще се изнетат, както казвам аз, случайни статии, за нещо, че е било полезно и го дават на децата си да го приемат или го прилагат по някакъв начин, или го слагат до главата на детето си, докато спи или какво ли не. И когато говоря за здравето на децата, то разбира се пак всичко това, което говоря до момента, важи и за детското здраве. Но здравето на едно дете е ключово за неговия по-нататъчен живот. Т.е. всеки възрастен човек. И сега ние, които сме възрастните, нашето здраве е до голяма степен предопределено към днешна дата на възрастните хора. Нашето здраве вече е предопределено от това, което от средата, в която сме живели като деца. Тоест ние може да подобрим здравето си от една степен в друга да преминем. Ние в 20 години, на 20 годишна възраст, както много хора съм чувал да казват, и аз го усещам и в някои аспекти от своя живот, че на 20 няколко годишна възраст съм се чувствал в някакво направление с по-малко енергия, не толкова добре, колкото се чувствам сега. Защото като промениш начина си на живот, ти неминуемо получаваш по-високи енергийни нива, не боледуваш, разбира се, почти изобщо или напълно изобщо. От всяки също неща не боледуваш. Не трябва да боледуваш от каквото и да е. Така, мисля да имаш моменти, които ти е зле, или когато ти е зле, е много хубаво да знаеш защо е и да го установиш, да го елиминираш от живота си.
мен много лесно ми става следното недоспиване. Така че съм опитвам се да елиминирам недоспиването от живота си, освен че са ни най-важното за здравето. Нали, знам колко лошо ми влияе това и като ми стане зле, не взимам капчета, не взимам витамини, не правя всеки глупости. Просто знам, че това е при мен от недоспиване. Спа, по някой път може да спа 16 часа и здравето ми не ям 2 дена, веднага спирам и храната, нали, за още по-оптимален процеса, нали, на възстановяване и забравям за проблема. Според мен всеки възрастен човек, че и дете, трябва да е в подобно състояние да живее. Ако не живее в подобно състояние и има периодични проблеми с оптималното ниво на това да се чувстваш добре, то трябва да се търсят тези причините за това нещо, да се адресира, да се промени каквото може, а то обикновено може много да се промени, въпросът е да знаеш с какво да започнеш, така да се каже. И тия неща постепенно ще изчезнат, ама не само тия неща ще изчезнат постепенно, а ще изчезнат и ония другите неща, които ние не ги виждаме и те се задълбочават с годините и накрая, както казвам аз, избиват в един момент с нещо по-сериозно, което ние не го усещаме, то не боли, ама в един момент, като заболи, то вече се оказва, че се е формирало 20 години, нали, някакво дегенеративно заболяване и хоп, някъде избива в някакъв орган и човек го усеща, но вече то е много развито. И нали, радикалните промени, окей, нали, може да почне да се правят, ама човек почне тогава, това имам безброй хора и познати клиенти, които почват да правят, да търсят радикални промени в живота си посока здраве, ама отрас. Не може да четеш всичко за 2 седмици. Нали, някой, и това са ми казвали, че мен операцията ми е насрочена, спило днеска 10, операцията ми е насрочена на 22 и трябва бързо да реша дали да направя това или това. Викам тебе, тя е огромен обем от информация, нали, приема информация, която работя аз. Не мога да ти я предам за това време, така че да разбереш и усвоиш. Със сигурност би имал ефект, ако си знаел за това нещо, да кажем, поне година по-рано. Ама за това не трябва да се чака нещо да ни заболи някъде, а трябва да се действа с превенция. И ако имаме такива сигналчета, че лесно ни става зле от това, от онова, не трябва просто да се пазим от това, от онова, когато то не е от природата. В смисъл, когато от природата, както казвам, мен съня, нали, то си трябва да спим, нали, и аз знам, че трябва да спа и няма да се пазя от това да спя, но става дума, когато нещо, което знаем, че или сме разбрали, че не е окей, и трябва да го елиминираме от живота си. И нещо, което примерно е студено да разбрахме, че не трябва да се пазим от него. Какво друго? Да, всеки си насочил нещо, което пак може да природа, да, пак силно слънце, пак там да дъжда не те навали, да не си мокър, когато да не се препотиш и какви не глупости, че това било проблем, това няма как да е проблем. Ако от такива неща някой се чувства зле, или от неядене, да, токсичен, да, заповядайте, токсичен, как да го кажа, чистене на тялото, след като са минали 4-5-6 часа от последното хранене, токсини, които са приети в теб живота, и от последното хранене, тялото тя ги разкара. Почва това кръконе на стомах, някои имат мигрената им се обажда, както обичат да казват, други симптоми, други са цялата заразнителни, така нататък. Значи, трябва да работиш върху това, да не си в такова, бих казал, нали, звучи добре, но такова жалко състояние, да не можеш да изкажеш повече от 6 часа без храна, защото това е свидетелство за доста големи нива на токсичност в тялото, с които не можеш да се справи и ти поемаш храна, за да запушиш този вик на тялото, че всъщност има проблем, че примерно, защото ти по някакъв начин зле, и трябва да работиш в посока да увеличаваш времената, с които може да оставаш повече време без храна, и то да адресираш каква е храната, да не се тробиш с нея, че да вървиш в посока, нали, да нямаш такива състояния на дискомфорти, по-малки или по-големи. И за това, за което тръгна да говоря, здравето на децата. Т.е. почваме в най-ранната фаза. Най-ранната фаза на здравето на едно дете е ембриона. Ембриона и въобще цялото развитие на ембриона до раждането и
след раждането, разбира се, но състоянието на едно бебе в момента, който се ражда, и състоянието на митохондриите на това бебе и на състоянието на митохондриите на ембриона, тия митохондрии, за които говоря сейчас и нещо, които зависи от цялото ни здраве, състоянието на тези митохондрии и цитохромите вътре, тяхната енергийна ефективност не са винаги на ниво 100% ефективност. Даже вече винаги бих казал, че не са. Нивата на ефективността при на цитохромите в организма на едно бебе се наследяват пряко, но те са от нивата на митохондриите на майката. Само на майката. От бащата са гените, но от нивата на енергийните нива, здравето на майката е ключово за здравето на бебето. И то изобщо не е на ниво биохимия. Майката може да е минала през какви не прочиствания преди зачеването. Ако е минала през пост, обаче, то е не само почистване, то е регенерация. Регенерация означава подобряване на здравето на митохондриите. Това е супер. Но тия неща, за които говоря, студената термогенеза, и поста, и въобще адресиране на цялото енергийно състояние на митохондриите в една бъдеща майка е ключово за цялото здраве, за целия живот на това дете, което тя ще роди. Тоест, те се стартира с едно определено ниво на състояние на тия митохондрии и за този състояние заложения си здравен потенциал е стартира от едно определено ниво. То не е едно към едно със здравето на майката, която тя се намира към момента, в който го зачева и после към момента, в който го ражда. То е на по-високо ниво, но се предопределя, не може да наскочи с пъти здравето на митохондрите на майката. Затова апелирам към всички бъдещи жени, т.е. жени, които планират да бъдат майки, или да се казва, може да се случи да станат майки, просто да си гледат здравето много сериозно, да не си мисля, че просто аз нямам оплаквания, значи мога да рода здраво дете. Да, едно дете може да изглежда по всякакъв вид и всякакъв вид визуално и по всякакъв начин на изследвания да се удостоверява с биохимични изследвания обаче, да се удостоверява, че е здраво, но като жизнен потенциал, неговия потенциал защото не е висок. Това е абсолютно възможно и има много злощастни примери. Включително на мен са ми една приятелка преди години плачеше по телефона за някаква нейна приятелка, че бебето ѝ на една година умира от рак и естествено сигурно всеки от вас се чува за нещо подобно и всъщност тя, моята приятелка плаче, как е възможно на една година бебе да почина от рак, един вид, кога го разви този рак? Рак е развит, защото състоянието на митохондрите е било изключително окаяно, когато това дете е било, на майката е било, когато е заченала на това дете и детето наследява това състояние. То няма време за тази година от средата да го развие това тежко заболяване. После средата е ключов фактор, за който сега ще спомена при децата, но започвам как още от раждането преди зачеването трябва да се адресира здравето на детето. И наистина вие, начинът по който се отглеждате децата си до 21-та година, то вече там дете, някой ще каже това вече не е дете, но до 21-та година, между 22-та се развива мозъка. И като цяло и някои вътрешни органи малко преди това се развиват до към 20 някоя годишния. Колкото по-малко едно дете, толкова по-ключово е какви са факторите на средата, в които се отглежда. И полезните, за които говорих до сега, и за токсичните, за които след малко ще стане дума. Защото и всички тия фактори на средата, които адресирам като най-ключови, са електромагнитния спектър, светлината, слънчева светлина, заземяване и вече място, където детето живее, като обратна страна на нещата, изкуствените фактори, изкуствената част на електромагнитния спектър. При децата
с раждането трябва много добре да сме информирани как наистина да отглеждаме цялата по здравословен начин и да наистина правим, да се казва, жертви, саможертви, компромиси с каквото можем, за да, така се каже, да ги избутаме поне до 10-та, 12-та, 15-та годишнина, колкото може повече, да средата им да е върха на това, което може да постигнем от гледна точка на слънце, от гледна точка природосъобразен, но истински природосъобразен, а не само като клише начин на живот, и от гледна точка да ги предпазим и да им създадем поне за през нощта и за вечерните часове, като не можем през деня, защото да знае там градини и училища на какво ниво са, поне за вечерните часове и през нощта да им създадем среда, в която техните тела могат да развиват органите си правилно и да работят на високи енергийни нива, така че да поддържат всички жизнени процеси на оптимални нива и да не се развиват. Какво се развива всъщност, ако са ниски енергийните нива в митохондриите и в респираторните протеини, ако са неефективни. Всъщност ми стават грешки в ДНК-то на митохондрите. Освен клетъчно ДНК, има и митохондриална ДНК. Клетъчният геном съдържа около 22 000 гена, а митохондриалното ДНК-то на митохондриите съдържа 39 гена, само 39. 13 от тях са свързани с енергопроизводството. Тоест, точно една трета от ДНК-то на митохондрите са свързани с енергопроизводството. Повтарям за 10-ти път сигурно днеска, от енергопроизводството и от нашата енергийна ефективност зависи на цялото ни здраве, почти без оглед на това колко полезна храна ще ядем. Храната трябва да бъде полезна, от нея ще имаме много добро влияние върху нашето здраве, когато тя е полезна, но след малко ще ви дам пример, много готин пример, който отскоро така формулирах, той е емпиричен пример. Как полезната храна изобщо не може да ни даде сама по себе си, да почитаме само на нея, някакво високи нива на здраве и нещо, на което да разчитаме. И всъщност стигам точно до този пример. Значи, вече 2 или 3 човека, различни хора, с които се запознавам през годините, ми казват, и един съвсем наскоро така беше много ярък пример, един клиент ми казва, че са били с детето, значи, когато се запознаваме, то е при ноември месец, миналата година, смисъл с човека, детето му е примерно на 3 години и половина, и казва, тази зима, това лято, бяхме били 2 седмици на море, нали? И момичетото малката казва, поледува 2 седмици за по 1 седмица, което си е стандартно това, което чувам от други родители. И казва обаче миналата година, нали, тази година не бяхме някъде, не го знае на тези почивки, а миналата година бяхме 3 месеца на Карадере и тя не боледуваше цялата зима. Какво случва на Карадере? Или какво случва на плаж като Карадере? Или на място като Карадере? Значи не просто защото са били на море, защото едно отидеш на море на Карадере, друго отидеш на Созопол. На Созопол и на по всички други места, повечето плажове, където нали, са близки до някакво населено място, ти имаш много силно облъчване от антени, което практически ти нанася мигновени повреди върху митохондриалното и клетъчното ДНК, които после през нощта тялото трябва да спи на много изолирана и облагородена и обезопасена към техногенен електромагнетизъм среда, за да поправи такива повреди, което всъщност в никакъв случай не се постига случайно, трябва целенасочени мерки за да се случи. Така, значи на Карадере няма обхват, там нямаш облъчване. На Карадере ти си заземен почти 24 по 7, защото кой ще ходи с джапанки късно по пясъка, нали? Почти не се вижда човек да го прави. Като идеш страни там в горичката, тогава слагаш джапанките, ти си заземен, поемаш електрони от земната повърхност. Влизаш водата, пак си заземен. Тя самата водата е земя, водата е електропроводима, тя е солена вода, нали? Това е електропроводимост. На Карадере какво се яде? Яде ли си топ полезна храна, супер полезната храна, яде ли си на Карадере според вас?
Накрая да се разбира се плътни буклуци, купени от близкото магазинче в Бяла. Нали, смисъл дори да си купиш домати да си печеш нещо и така нататък. Смисъл уж по-полезна храна, растителна и така нататък. Мисля, това е индустриална храна, която е без никаква стойност от гледна точка на витамини, микроелементи и така нататък. Нали, всеки може да се замисли, това е много сериозна тема. Значи 3 месеца ядене на вредна храна, бих казал, и обаче унисон с природата. Ставаш по изгрев, в смисъл нямаш изкуствено осветление, имаш огън. Нали. Тук там някой от караваните си запали някакъв токсичен LED прожектор, нали? Но ако си на палатка, както са били те в случая, и някой човека, нали, вече ви му казва, нали, как им е повлияло и на тяхното здраве и по здравето на децата, всъщност без изкуствено осветление, през цялото време за мен, освен нощта в палатката, без облъчвания други, нали, от други видове електромагнитни, освен светлината, освен изкуствена светлина, искам да кажа. И осветлението ти е огън, нали, или свещи, или някакви там челници чат от бляс, и това е. И ето го резултата. Така че това е, нали, има много, разбира се, други идеи. Имам и възрастни хора клиенти, които също пък се хранят много здравословно. Бих казал по-здравословно от мен, който все пак имам немалко градина. Доста нещата вкъщи са отгледани по много специален начин, с богата минерализация и така нататък. Хора познавам, които се хранят по-добре от мен, още повече усилия полагат за храненето си. Обаче имат сериозни здравословни проблеми, по-млади са от мен, и не са един и двама. Нали? Останалите аспекти от живота си ги прекарат в токсична електромагнитна среда и не използват всъщност природното богатство, което могат да използват на природен електромагнетизъм, слънчева светлина и заземяване. Вики? Има ли смисъл да го позираш? Добре. И сега минавам вече към последната част на лекцията. За техногенния електромагнетизъм, защото така се опитвам от различни посоки да адресирам тази тема на различни събития, защото хората не са чували, някой е чул, че нещо е вредно, той ще примерно Wi-Fi е бил вреден, друг че чак не само чувам и почнем да си го спира нощем, нали, ама сигурно 80% от хората до там са стигнали. Това ще са чули, че си го спират нощем, ама ако не забравят, ама освен Wi-Fi не адресират още, да кажем, 15 на основни фактори в дома, нали, които са на нивото на Wi-Fi като вредност. И за да се опитам да ви подчертая колко фундаментален е негативният ефект от този вид излъчвания, че то не е просто едно нещо, което не е окей, както някои хора казват, то сигурно не е окей. То толкова не е окей, че всъщност то ни саботира цялата тази система, за която говоря от началото, на енергопроизводство и енергоефективност, и оттам нататък цялото ни здраве, точно как техногенните излъчвания влияят на нашето здраве, по какви начини, т.е. какво е моментното въздействие, сега няма да се спирам, защото това е само до това е да изборя около 5-6 от тях най-важни. Най-ключовите е сигурно половин час, за да ги разяснявам. Тук съм си ги написал, който какво се мога да погледне или да ми зададе въпрос по темата. Но всъщност това е толкова фундаментално, толкова силно ни уврежда и ни дърпа назад, че ние, ако не го изключим от живота си, ние няма как да останем здрави. Сега, разликата е между възрастните хора и децата, че децата много по-бързо се развиват проблемите, защото техните кости са по-малка плътност, черепа е много по-тънък, разбира се, много по-уязвими са остешките им органи и много по-бързо делението на клетките, всичко, метаболизма е по-ускорен, всичко се развива по-бързо, и лошите и хубавите неща, нали, те растат. При възрастните хора ние няма как да останем здрави, но човек ще каже, аз знаеш къде работя, нали, до мен е родител такова, 10 години, какво супер добре съм си. Да, 10 години, но за възрастен човек обикновено при едно средностатистически, да се развие едно сериозно дегенеративно заболяване, са необходими между 15 и 25 години за възрастен човек. Нали?
сериозно въздействие, сериозно токсично въздействие от средата, като най-токсичното и най-пряко повлияващо здравето и най-силно е въздействие от техногенната част на електромагнитния спектър. Т.е. изкуствените източници на каквото и да е вид, това са основни два вида излъчвания. На пръв поглед звучи са повече видове. Всъщност всички излъчвания от антени, рутери, телефони, Bluetooth комуникации, други такива бежични датчици по къщи, в коли, един звънец дистанционно, един термометър дистанционно, дори да вземеш всички тези радиокомуникации, както и ефирните радио и телевизия, били те цифрови или аналогови, няма никакво значение, са от типа, те всъщност са светлина, изкуствена, токсична светлина, която има друга честота на излъчване и по тази причина тя не е видима за очите ни. Това е всичко. Мисля, това е цялата разлика. Това е отново светлина, но изкуствена светлина. Както изкуственото светление в частта синя и зелена светлина е много силно токсично. Както е токсично, когато изкуственото светление трепти и премигва, незабелязвано за очите ни. Както мога да ви демонстрирам с някой от, ако искам, мога да направим тест на телефона му, как екрана му, дали ще трепти или няма да трепти с специализиран уред, който използвам при обследвания, да се види екраните и осветлението, проверяваме дали имат високочастотни премигвания, които окото и мозъка на съзнателно ниво не ги регистрира, но регистрира на ниво стрес и синтез на стресови хормони, което за вечерни часове абсолютно недопустимо, ако искаме да спим и да регенерираме правилно. Тези всъщност излъчвания от всички видове радиочестоти и комуникационни сигнали са светлина, изкуствена светлина и се измерят даже в същите единици. Измерят се в микровати на квадратен метър. Как се измерва и интензитета на видимата светлина дори, и на UV-то, и на инфрачервената, микроват на квадратен метър. Това е абсолютно същата физична величина. Още нещо се измерва в тази физична величина. Излъчванията от електрическите проводници и цялото окабеляване, всичко, което всъщност в момента, който използваме някакъв вид електричество, имаме електростатично поле, когато има нещо под напрежение, дори да не сме включили уред, всеки един контакт, без нищо да е включено в него, излъчва цялото му захранване към него и точката в пространството, което е той, но и захранването към него, излъчва електростатично поле, което е с честота, ще използваме честотен ток, т.е. ток, който трепти, променлив ток се нарича. Така. Това също е светлина. Може да посещате, че се измерва в волт на метър, ама волт на метър е заредимо заменяме единица с микроват на квадратен метър. То е също, което се измерва светлинния поток. Това е излъчено от електрическата мрежа, отново светлина, но в много ниски честоти. Ниски честоти, които започват от 50 Хц, като стандарт за България, Европа и други държави и по други континенти. Вече токсичното, това е също токсичен променлив ток, защото той е честота, която ние не сме предвидени да живеем с нея. Но има и по-високи честоти на тези полета, които вече съществуват в пространството след 2000-та година основно. Защо съществуват след 2000-та година основно? Това, тук съм си го записал като подточка, ще отворя така, набързо ще разкажа, защото така наречените стария и новия ток. Много път съм казвал, но не винаги пояснявам, не винаги има възможност да поясня по-подробно, защо тока в наше време не е като тока преди 25 години. Нали, тока, който е бил съществувал, нали, по домовете, когато аз съм бил дете, и още по-назад, разбира се. Защо не е същия ток? И защото някой веднага скача обикновено и казва: баба и дядо, и те са имали ток, пък нали, баба ми живяла до 90 и така нататък. Ама в случая тези 90 в момента означават какво? Човек роден, защото това е 25-та година, човек роден 35-та година и след това, до 40 и някаква година в България не е имала електрификация. Тоест всички в момента, които са, само хората, които са под 80, всъщност са имали някаква форма на електрификация в домовете си.
някаква форма. Ама те може да не са имали електричество в спалните си. Това е било напълно нормално. Това, че се имало и ток в някои села и градове, примерно след 40 и някоя година в България, по-масово, но някой вече доста масово, нали, и много рядко, много на малко места преди това, не означава, че този човек е спал с на такива високи нива на електростатични магнитни полета, създадени от електропреносната мрежа, каквито сега спят практически всички деца. Нали, точно означава това. Но да приемем, че този човек, нали, вече сега да кажем 70 годишен, който е в много добро здраве, макар че ако забелязвате или ако го обръщате внимание, в момента има 80 нагоре годишни хора, които са в много по-добро състояние от 60 и няколко годишни хора. Защото 60 и няколко годишните хора в момента вече, нали, когато започнах да говоря за тези неща преди 10 години, когато казвах хора над 65-70, за тогава спадаха хората, които са имали наистина по-чисто електромагнитно действо и които бяха към онази дата, тогава 70 годишни, бяха наистина по-здрави. Към сегашна дата 70 годишните вече почват да клонят, и на 65 годишните почват да клонят като хората вече, които не са като предишните 70 годишни хора, като на времето както бяха. Съжаление, и сега аз поне познавам не един, двама, трима, петима, десетима 85 годишни хора, защото обръщам внимание на тия неща, които са в много по-добро цялостно здравословно състояние от практически всички 60 плюс годишни хора, които познавам. И т.е. това, какво ще опитам да ви посоча, че все по-на млада възраст, с течение на времето, все по-на млада възраст, хората започват да губят доброто си здраве, тонус, ако нямат нещо посочено като нещо да са развили, за което да знаят, и някакъв конкретен проблем. Просто ниски нива на енергия, чести по-леки боледувания и така нататък на по-млада възраст. И това не го казвам аз, защото само аз съм го видял, т.е. не го казвам само аз. 2008 година има официални доклади от щатите и от няколко други страни, учени от различни страни, няколко стотин учени са публикували доклади на следствие на демографски и епидемиологични статистики, че към 2008-2010 година е последното поколение, което се ражда, което би умирало по-рано от децата си, ако не се променят условията на живот и среда и развитие на децата, които се раждат след това. Тоест, нали, нормално е родителят да си замине преди детето, ама всъщност това, което се случва, че с развитието на този вид токсичност навсякъде в обкръжаващата среда около децата, още от най-ранната детска възраст, ембриона и така нататък, така повлиява вече развитието през годините, че вече на 30 години може да има такива заболявания на един човек, и то в момента вече е възможно и се наблюдава, каквито хората до преди 40 години и 60 годишните не са чували. Не са чували, т.е. не е имало един да намериш, да обикаляш градове и села, не си могъл да намериш 60 годишни такъв, сега 30 годишни има масови с какви ли не състояния. Така. И възраст слиза надолу всяка минала година. Просто, ако искате да следите епидемиологичните данни, да видите за какво става въпрос. Нали. Но това, че не се посочват истинските причини за това нещо или се посочват само част от тях, и че се сервират половини истини, които са нали, половината истина е всъщност половина лъжа, е друг въпрос. Но това са фактите. И така че това иска да ви обърна внимание колко е всъщност фундаментален електромагнитният спектър, как всичко е в нас работи освен с фотоните от към полезна страна на нещата, така и с тази светлина, която е изкуствената и токсичната, това пак са фотони. Това отново са фотони, но те с друга дължина на вълната. Те се придвижват по различен начин в пространството и с друга енергия. Това е разликата. Но отново ни влият фундаментално на ниско ниво. Много хора ги е страх от... всъщност не знам дали довърших чрез малко се отклоних, за стария и новия ток. Набързо уточнявам. Да, че до към 2000-та година стария ток е бил основно 50 Хц, както казах, и това е не окей, това също много
значително интерферира с работата на електрическо и на фотонно ниво в нашите митохондрии. И се трупат грешки в митохондриите и така нататък, които остават с дългосрочни последици. Но още по-силно токсично са другите честоти в електрическите инсталации над 50 Hz, т.е. над 50 трептения в секунда, които се появяват с появата на все по-така наречените малки устройства, дори разпространението само на лаптопите да вземете и на преносимите компютри в началото, и после вече на телефоните, които пак там тръгват към края на 90-те, пейджър и всички такива работи, като тръгват, нали, да се развиват. Всяко едно зарядно за някакво устройство е трансформатор на напрежение, което означава, че вътре има и широко импулсна модулация се извършва в неговите електронни модули и то прави честотно преобразуване на електрическия поток, на напрежението. Напрежението съответно и после да промени в ток, но вече с много високи честоти. Не с тия 50 Hz, с честоти, които са килохерци, т.е. хиляди трептения в секунда, 1 килохерц. Всъщност тия устройства работят на 20, рядко, по-скоро на 80, 100, 150, 200 килохерца честоти. И те са много, те са включени навсякъде, всеки един апартамент, сигурно, че аз поне откривам, като хора при клиенти, откривам 5-6 включени по контактите, но това е, нали, един от многото фактори. Други фактори са различни видове UPS-и, климатиците, инверторните климатици, работят също на високи честоти, всичко, което преобразува нещо. Индукционните котлони са работят на 400 кГц, 350-400 кГц и са много мощни. Много мощно магнитно поле с много висока честота. Супер токсичност. Телевизорите, които те пак имат захранване. Всяко устройство, което не е кружка и котлон. Обикновен котлон обаче, нали, с нагревател. И обикновен бойлер, без електроника. Всяко друго устройство генерира тия честоти. Всяко, което има дисплейче, нали, нещо мига, нещо пилка, генерира тия честоти в различна степен. И един от най-силните генератори на тая цялата черна картинка са инверторите в соларните системи, защото над 90% от хората, които излизат от града и отидат на село да живеят по-здравословен живот, и не само за това въобще, нали. Да, е смисъл и на физическо, и на психологическо ниво, и на духовно, се слагат фотоволтаици. Нали, то е нормално човек да иска да се откъсне от този хомот, само че в момента, който си инсталират соларен инвертор, те се връщат от към здравословност на техния дом, се връщат много по-надолу, отколкото е било, да кажем, в апартамента в София. Нали, в панелката, или дори да не е в панелка, няма значение, нали, затъдат много по-надълбоко, с точно инвертор е много силен генератор на много високи честоти, от рода на 20 до 60 кГц. Нали, има различни измервания, различни видеа, които демонстрирам с специален анализатор, какви честоти излъчват инверторите и с какви сили. Така че затова новия ток не е като стария. Затова не може да очакваме, че някоя баба, ако доживява до 90, при наличие на електричество, и ние при на електричество, и ние ще доживеем до 90. Това е пълен абсурд. Значение има ли инвертора в съседите или у вас? Те честоти си вървят така или иначе по... Дали би могъл да те повлияе инвертора, ако е в съседите? Да. Питаш. Да, би могъл да те повлияе, защото ако съседа се свързал към общата електропанелна мрежа, инвертора си, ако е свързал, повече хора го правят. По-силното влияние при съседа, защото тази сила на тия трептения затихва с разпространението по жицата, така да го казано. Да сложиш у вас, нали, е най-лошия вариант. Ако има съседа ти, е много по-малко лошия вариант. Да, има леко известно отражение, но далеч не е толкова страшно. Когато е в... Защото всъщност консумираният ток от съседа, той минава, връзката му е към трафопоста, но той минава, той минава към трафопоста, т.е. не влиза у вас, грубо казано, ток, който ползва съседа, този трафопоста отива в съседа ти, консумира се или инвертора му генерира ток и се връща към трафопоста. Нали? Това, което ти ползваш вкъщи като инсталация, нали? То е
същественото за място там, където спиш, нали? Най-съществено своето здраве. Това го ако са къщи, съседни къщи, ако се говорим. Ако сте апартаменти вече съм виждал и имам няколко случая на блокове, които имат инвертори за целия блок, малки кооперации, 4-5 етажни, нали, имат соларни фотоволтаици имат и инвертори, които захранват целия блок с големи батерии. Нали, има такива, аз се очудох в началото, но все повече хората го правят и това е проблем, много сериозен проблем. Затова е много съществено да се адресира какви са интензитетите на тия магнитни и електростатични полета и какви са честотите им. Защото ако са високи честоти, са между 10 и 100 пъти по-биологично опасни от ниските честоти. И да ви кажа, примерно, за химикалите, от които също хората много се пазят и гледат да не приемат нещо, което е, разбира се, може да е пръскано, може да е, да кажем, тефлона, някой се чуди, че е вреден, да, вреден е, други химикали, пластмасите различните. Повечето пластмаси са супер токсични, препоръчвам филма "Пластмасова планета", ако някой не го гледа, да го гледа, австрийски филм, много сериозен. Не казвам, че тя живее живота си без пластмаса, но има как определено да я лимитираме, особено когато е за хранителен продукт. Че за водата. Микропластмаса, сигурно хората са чули за термина микропластмаса, плува в океаните навсякъде, поглъщаме я с бутилираната вода или вода, която може да е хубава изворна, но ние сме си сипали пластмасова бутилка. Тази вода, ако стои малко на топло, може не на слънце, но в колата се оставим за 2 часа лятото, тя отново от бутилката се отделя микропластмаса в тази вода. И е сериозен проблем. Наред с в тази графа спадат тежките метали. Като чуят, това има, това има тежки метали, това как рибата, нали, примерно, или нещо друго подскачат, защото са чули, че тежките метали са опасни. Тежките метали са опасни до едно ниво, но то не е супер сериозно. Супер сериозно е това ниво, когато ние имаме много малко излагане, правилно малко и неправилно, и нецелесъобразно излагане на слънце. По-рано говори как е най-целесъобразно използване слънчева светлина. Защото меланина, колкото повече меланин синтезираме от UV светлината, която поемаме на гола кожа, меланина е много мощен детоксикатор. Във Facebook страницата имам специален пост за меланина. Той е много мощен детоксикатор на тежки метали и въобще на много видове токсини. Така че изобщо не се притеснявам, ако консумирам риба. Естествено, не е от развъдник, да не е хранена с боклуци, става дума дива риба. Това, че има в нея алуминий, живак, олово, арсен и така нататък. Защото това е много по-малък проблем от това, да кажем, ако заради DHA и заради някои други неща аз не консумирам риба. И то в един момент, ако гледаме тези неща, трябва да не консумираме почти нищо вече. Затова ние можем много лесно, да си помогнем, да си подобрим начина на живот, по начините, които споменах по-рано, и да си подобриме тези нива на вредност, които са второстепенни. Нали? Да ги адресираме и нашето тяло се справи с тях по нормален път, по естествен път и с регулярен пост също така, който е най-ефективната форма на детоксикация, но и с вътрешни механизми, които се случват цяла нощ при здрав сън и които се случват и когато има точно меланин, който е много силен детоксикатор. Също така. И тези тежки метали и микропластмаси, добре, много са притеснителни, обаче надали много хора знаят, че кръвно-мозъчната бариера, която филтрира тези неща да не навлизат в мозъка, всякакви токсини и нежелателни бактериални форми да не преминават към мозъка. Кръвно-мозъчната бариера е един уникален съвършен филтър, тя се уврежда и в смисъл стига до временни или до по-постоянни дисфункции и почва да пропуска такива неща, които споменавам, токсини, когато се стигне до нейни дисфункции, до такива се стига, когато ние сме облъчени от
по-силни интензитети или на микровълнова радиация, т.е. или на радиочестоти, и на електростатични полета и на магнитни полета. С над определени интензитети, които са не чак толкова рядко срещани и в домовете. Нали? И се стига до дисфункция на кръвномозъчната бариера. Ето ги тия токсини навлизат в мозъка. Значи Алцхаймера и аутизма, и ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, или хиперактивност при децата, или синдром на дефицит на вниманието, мисля, че се казваше цяло на български, са вече в пълен бум в наши дни. Това идва от неврологични заболявания са и стартират от мозъка. Включително и аутизма. Значи няма такова нещо, той е вродено аутистче. Тия вродените неща т.е. под 10% са генетично предадени. И аутизма, и всякакви видове по-тежки заболявания са всъщност основно влияние от средата на зародиша и на детето. Както и обратното, може да бъдат подобрени почти до едно, нали? Над 1099 на 1000 от тия състояния могат да бъдат значително подобрени или изцяло изкоренени, когато коренно се промени средата на детето и на възрастния човек. Дори при детето най-лесно, защото там те са още в зародиш. И така, това е лекционната част. Сега мога да ви направя една демонстрация на това как тук се седи на малко по-особен нудет, въобще какво използвам при обследванията си. В случая ще говорим ще ви покажа за такава микровълнова радиация или радиочестоти, как събираме и как измервам нивата на тези вълни. Пък отделно измервам и нивата от електрическите мрежи, честотите им, различни видове източници. Нали, но сега демонстрацията ще е на темата с радиовълните. И по темата за радиовълните ще покажа един слайд, първо на камерата и след това на вас, който много ми харесва. Това е една снимка. Какво пише тук? Някой ще го почете от вас, аз не го помня наизуст. Внимание, не се задържа микровълново лъчение. Да. Значи, внимание, не се задържи микровълново лъчение. Значи, това е улюбена, вече абсолютно разпадаща се табела, някъде из България. Нали? Намерих такава снимка и си я принтирах и ламинирах. Значи, това не е нещо ново, това се знае от 1926 година. Се знае, че микровълната радиация е силно токсична за човешкото здраве. Нали? И микровълново лъчение, всъщност от един радар, какъвто е тук на снимката, и който е бил предоминираща част от микровълното лъчение до към 90 и някоя година, е доста по-силно от това, което ще ви даде вашия телефон, но затова пък ще ви разболее доста по-бързо от това, което би ви разболял вашия телефон или вашия рутер или близкостояща или не чак толкова близкостояща антена. Нали? Но както действа това, на абсолютно същия принцип в дегенерираща посока действат и излъчванията от електрическата мрежа. Те са същия тип, същия физически тип излъчване, пак светлина, с друга честота. И така, сега ще минем на демонстрацията.